Пример за линейни операции с матрици. Дадени са матрици А и Б. Да се намерят сумата А плюс Б, разликата А минус Б и произведението минус 3 по матрицата А. Да си припомним, че сумата или разликата на две еднотипни матрици е матрица от същия тип, чието елементи са сума или разлика от съответните елементи на матриците. Дадените матрици са два реда и 3 стълба, т.е. те са от тип 2 на 3. Следователно, сумата А плюс Б и разликата А минус Б за тези матрици могат да бъдат намерени. Произведението на матрица с число е матрица от същия тип като дадената, чието елементи са произведени от числото и съответните елементи на матрицата. Да преминем към решението на задачата. Първо ще намерим сумата А плюс Б. Тя ще бъде равна на матрицата А плюс матрицата Б. Двете матрици, припомняме, са еднотипни, така че можем да ги съберем и ще се получи нова матрица, също с два реда и 3 стълба като дадените матрици. Елемента на първи ред, първи стълб от новата матрица ще се получи като минус 1 плюс 2. Елемента на първи ред, втори стълб ще бъде 3 плюс 4 и елемента на трети стълб, първи ред, ще бъде минус 4 плюс минус 3. За втория ред отново събираме елементите от втория ред, от вторите редове на дадените матрици. 2 плюс минус 6, 1 плюс минус 1 и 3 плюс 5. Извършвайки действията, получаваме матрица с елементи 1, 7, минус 7, минус 4, 0 и 8. Да продължим решението, намирайки разликата А минус Б. Отново това е матрицата А минус Б. Получава се матрица от същия тип, чието елементи се получават последния начин. Първия елемент от първия ред, след това втория елемент от първи ред, третия елемент от първи ред, първи елемент от втори ред, втория елемент от втори ред и последния елемент. Извършвайки действията, получаваме матрица с елементи минус 3, минус 1, минус 1, 8, 2 и минус 2. Нека да преминем и към третата част от задачата, а именно произведението на минус 3 с матрицата А. Минус 3 по матрицата А ще бъде нова матрица, чието елементи ще бъдат на първи ред, първи стълб минус 3 по минус 1, първи ред, втори стълб минус 3 по 3, трети стълб минус 3 по минус 4 и на втория ред минус 3 по 2, минус 3 по 1 и минус 3 по 3. Извършвайки действията, получаваме матрица с елементи 3, минус 9, 12, минус 6, минус 3
и минус 9.